Здрасти. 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 О, няма казваме здрасти. Ето. Бизнес срещата на брат ми. Да. Да. Гледай да не я въртиш камерата много, за да не е размазана. Да. Мисли да е в една точка и равнина, да не играе много. Оп, на, лик. Я, тук е между тия дървета, също нещо да пълнеш и си пораши на потом. Аз, защото бях в една тълпа наистина и го извадих. И заради тях го извадих, защото нямаше место на... Пак както винаги се съобразяваме с много други нещо с нас. Ето тук сега ще видите една жена от трева. Ето го и моя брат. Ето е и нея. Това да. Да бе. Сега е хобитската къща. Пред къщичката, да. Айде, Марти, сега пред хобитската къщичка. Почти му е на размер. Ето. Тя не е толкова мръсна да изглежда. Сега отиваме на Бургаския плаж. Нали са дупката да видиш? Нали са дупката? Нали са дупката? Представя по някакъв места. Да. И да, спомня. Сега тази седмица имам само ли да стигне. Сега имаше ли вече или ще покръвам? Сега да видя кой къде е. Ма вие сега се Добре, ако писне, може да спреш, после пак ще. Да, знам. Не знаеш отгоре как да го спреш? Да, ето тук. Да, то изгасва, защото